Много от контактите ни във Facebook и останалите социални платформи са колеги посветени на network маркетинг. Ние работим с екипи, делегираме. Днес бих искала да споделя с вас и екипите ни една история. Историята разказва за четирима, които се казвали. Всички, някой, който иде и никой. Имало много важна работа за вършене и всички бил помолен да я свърши. Всички бил сигурен, че някой ще го направи. Който иде могъл да го направи, но никой не я свършил. Тогава някой се ядосал, защото това бил дълг на всички. Всички смятал, че който иде могъл да го направи. Но никой не мислил, че някой не го е направил. В крайна сметка всички обвинили някой, защото никой не направил това, което който иде е могъл да направи. Да ръководиш екип е също толкова отговорно, колкото и да си част от него. В света на бизнеса важните неща не се правят от един човек, те са направени от група хора.